И така, заради хора, аз забравих в миналия клип да ви покажа как да приложите ефекти на интрото и да го приложите в клипа. Ай, тук други челта да кавах Steam за 1000, ай мъкнете, бе! И ето сега. Първо слагаме клипа. Трябва да го намира, че видите добре къде. Така, ето го. После слагаме също така и интрото. Ето го и него. И така. Слагаме го тук. И така. И вижте сега какво се получи. И така. Сега. И след това го запаметявате продуктен чер. И слегай мъкнечи. Ай ти го. И след това затваряте фантазията. Има дозво. Ти го. Те тук сме се забрали, нека ще ни се понасят. След това много отваряте фантазията. Ай ти го. Те това. Отново, сега ще ви покажа как да добавите ефекти. Отново цъкате на Import Media, отваряте интрото и го слагате тук. Но вие тези ефекти ще ги прибавите докато не си направили интрото. Но и след това можете. И цъкате тук на Transitions, не го знам как се произнася. И си избирате. Значи аз отначало почвам с ето това. И вземате го и го слагате тук. Ето. Вижте, не върху клипчето, ами ето е тук, дето ви се показва едно като балонче. Няма да го слагам. И за края, когато свършва интрото, аз вземам това и го слагам ето тук. То сега нещо бъгна. Гледай го. Дето се не знае компютъра. Вземам го и го слагам ето тук. На другото балонче мъкни. И така. Това беше този клип и до